Честит рожден ден, госпожо! Желая ви много здраве, дълги години, енергия и вдъхновение, за да продължавате да ръководите оркестъра със същата отдаденост. Нека музиката, която създавате и предавате, да звучи още дълго време и да радва поколения. Бъдете уважавана и обичана и все така вдъхновяваща за хората около вас. Госпожо Ангелова, благодаря ви за всичките години, които ми отдавахте с музика. Вие сте човек, който умее да се наслаждава на малките неща, чието правят живота ви прекрасен. Прегръщам ви, Кайо. Честит рожден ден, госпожо Ангелова, да сте жива и здрава, все така лъчезарна и грижовна. Пожелавам ви още много успехи, щастие, любов и късмет в живота. Благодаря ви за всичко, което сте направила и все още продължавате. За това, че още от малки сте ни отгледали като ваши собствени деца и сте ни давали пример, заради който днес сме хората, които сме. Благодаря ви, че ме научите на това как да изразявам себе си чрез музиката и за многото възможности, които сте ми давала. Обичам ви, госпожо. Поздрави от мен и Китай и Джуни Шънгра Куайла. Честит рожден ден, госпожо! Пожелавам ви много здраве, щастие и успехи. Разбира се, още много първи места. Благодарение на вас се научихме на дисциплина и на постоянство. Научихме се как да бъдем по-добри хора. Научихме се да обичаме музиката и да се гордеем с това, което правим. Вие сте нашата муза. Благодарим ви! И пожелавам си да са здрави най-вече и по-дълго да се задържат при мен и пожелавам им да обичат фолклора и се с този хъс да свирят и да се обичат и да са така сплотени и това го има в нашия колектив. Тук всички рождени дни се празнуват заедно и освен децата, родителите също са много сплотени, застанали са плътно и зад мен, подкрепят и децата и навсякъде са с тях, и което е много добре.